Елате с мен да се снабдя с малко американски снаксове. Запалих пежочка и се запътих към Витошка 28, където се намира ето този нон-стоп. Вътре е пълно с всякакви американски стоки, някои от тях по-известни, други ги виждам буквално за първи път през живота си. Събраха ми една турбичка пълна с всякакви неща и ме изпратиха вкъщи да ги разопаковам и да ги пробвам с вас. Време да пробваме най-яките неща. Ще започнем с това, което подозирам, че най-малко ще ми хареса, именно тази грамадна кисела краставичка. Сигурна съм, че сте я виждали 1000 пъти на 1000 места, 1000 влогъри да я пробват. Сега е мой ред. Между другото, не мирише никак зле. Мислех си, че няма да ми хареса, но ще си я доям после със сигурност. Има вкус на киселите краставички, които ти слагат, ако ти слагат кисели краставички от дюнера. Точно това е. Продължаваме с ето този шоколадов портокал, който би трябвало да се разцепи на парченца, ако го чопна веднъж. Трябва да е по-силно. Всичка сила. Стана на малки портокалови парченца, сега ще пробваме едното. Има вкус на шоколада, който е на черноморец, само че е много по-добро. Продължаваме напред с ето тези Sour Punch Bites. Има някакъв шанс да ти се падне такова с вкус на кисела краставичка, останалите вкусове са зелена ябълка, лайм и диня. Нека видим какво ще ми се падне на мен. Това трябва да е киселата краставичка. Няма да съм аз, ако не нацеля лошия късмет от първия път. Много се вълнувам за това. Това е на Skittles и е захарен памук в опаковка. Але мирише уникално, човек. Виж го как изглежда. Много е яко, човек. Точно като захарен памук с вкус на Skittles. Прекалено ми беше яко и лесно до сега. Трябва малко да си разваля настроението с ето тези изключително люти hot chips. Ако ме познавате, знаете, че лютото ми е най-жестоката борба в живота. Чакай да си взема мляко. Въпреки лютото, това беше прекалено вкусно и ще си го причиня още веднъж. Заслужавам наградка, мисля да се наградя с ето тези SpongeBob краби пати, само че са желирани с вкус на диня. Чат, да го изям ли цялото? Чат, ще го изям цялото. Има вкус на... Чакай да си дъвча. Има вкус на онези дъвки, които имахме като деца, които бяха кръглички, като цяла диня. Не знам дали по-маничките ще се сетят, обаче е точно това едно към едно. Продължаваме напред с Rap Snacks. Имаме Lil Baby Nacho Tortilla Chips и Snoop Dogg Barbecue OG Cheddar. Имам два вълка в мен. Пробваме първо Snoop Dogg. OG Barbecue. Lil Baby Nacho. OG Nacho. Двете са 10 от 10 мега силно. Сега ще пробваме ето тези Crunchy Fries. Това са пържени картофки в чашка. Ма те си приличат точно на пържени картофки иначе. Cheers! Това е мега странно. Ядото! На вкус е много яко, но консистенцията му е толкова странна за нещо, което е във форма на